Утре започва областното първенство по футбол за аматьори. Отборите преминаха процедурата по картотекирането и беше изтеглен жребий за програмата. 28 отбора картотекираха, разделени в две групи северна и южна. Северната 15 отбора, южната 13. Това е на териториален принцип, общо взето да няма дълги пътувания. Плановете са да завърши сезона около края на ноември, така че да бъде времето подходящо участниците да изпитват удоволствие от тази велика игра. Добрата новина е, че тимовете, за които не беше сигурно, че ще участват, ще играят. Имаше някакви сътресения там, но успяха хората да оценят факта, че ако на едно място футбола прекъсне за момент, после много трудно може да се възроди. Председателят на областния съвет на Българския футболен съюз в Шумен признава, че има известни трудности с съдиите, но дава уверение, че това няма да повлияе на започващото първенство. Нямаме достатъчно кадри като количество и като качество, но се стараем да покриваме нарядите. Трудно е много. Много малко хора искат да станат съдии.